края на миналата година архива е получил ценна колекция от 300 картички, в която 49 представят Бургас. Преобладаващата част от тях са на пристанището от началото на миналия век, има и съвременни от преди няколко години. Това разказа директорът на архива Данка Георгиева. Ето какво е изобразено на най-старата от 1905 година, само две години след официалното откриване на порта от княз Фердинанд. Един кът от пристанището, като на първо място са както в близък план на кораби, така и в далечината също се виждат мачтите на корабите. В Бургас пристига една руска плавателна изложба и тогава явно бургазлии впечатлени са посещавали парахода, който е пристигнал, и пък бургаските фотографии са запечатали по различен начин с различни кадри точно тези посещения. Но картичките не винаги са само статични, те показват и динамиката и работата на пристанището, което, нали, така пък може да проследи процесите от, да речем, носенето на товарите на гръб до съвременните сериозни оборудвания, които правят товароразтоварните дейности на едно пристанище. Картичките в колекцията на архива през годините са спомен, поздрав и освен, че дават представа за това как е изглеждало пристанището и града, но и разказват за лични отношения между този, който изпраща, и получателя. И така както ни дават представа с лицето си, така те ни загатват и за взаимоотношения между различни хора, понякога по-сърдечни, понякога малко по-делови, текста, който е нанесен за отзад за кореспонденция. Да речем, ето тук една картичка от 34-та година, издадена 34-та година, използвана през март 35-та, и тя е до госпожа Марийка Костова във Варна. От Бургас е изпратена и казва, че към 7 часа след обяд ще тръгна към Цариград. Пожелавам ти всичко най-хубаво и скоро виждане, твой. И разбира се, подписа не се чете. Това е едното послание. Не на всички има послания, но ето тук е една изпратена 26-та година, ноември месец, от Бургас до една госпожица в Пловдив. Лалке, много ми е мъчно, че ти тази зима ще останеш без пълто. И аз нямам средства, за да ти дам, че да си купиш. И така нататък. Да. Цяло послание има тук. Посланието е много сериозно. Разбира се, ето на най, поне така датирана най-стара картичка, 905 година, се честити именния ден на госпожица Сабинка Поштова от град Сливен. И тя е използвана, за да се изпратят поздрави на още 4-5 човека. В по-съвременните картички, които са от 60-те години, може да се види развитието на пристанището и засиления стокообмен, модернизацията на Бургаския порт. Те ни показват живота на пристанището, защото освен, че виждаме един кораб и крановете, които работят около него, най-вероятно да разтоварват. Една картичка, която до известна степен ни показва тази част на пристанището, която сега толкова много се промени. Тя е от 62-та година издадена, иначе е използвана за кореспонденция през 64-та, но тук виждаме
част от пристанището, виждаме магазията, която сега е филиала на Националната художествена академия. И пак самата картичка показва много сериозно живота, който е кипял на пристанището, защото ако преброим 1, 2, 3 кораба, още един в страни, на петия се вижда само мачтата, нали, както е снимано, така че много интензивна дейност. В Бургаски архив се гордеят с тази колекция, но и призовават да се запази спомена за миналото. Никога не е достатъчно, колкото и голяма да е тая колекция, както и останалата част от масива на Държавен архив Бургас. Винаги новите документи, новите постъпления донасят на нас някаква нова информация, колкото и тя, да речем, се препокрива с всички останали. И бих могла така да призова гражданите на Бургас и не само на Бургас, ако считат, че вкъщи имат някои забравени чекмеджета, могат да погледнат и да така, решавайки да се разделят с документи, с снимки, с картички, да се обърнат към Държавен архив Бургас. Ние ги пазим за поколенията напред. И ако сега, като съвременници, всичко ни е ясно и е пред очите ни, след време то много бързо изчезва.